Şuraya. Hı. 1000 ton. 10 kilo tona. 10 kilo tona sakın. Лайна. Лайна ли дешли то? Ели бабе, 10 кilo тона sakın. Лайна ти газу. Лайна ти от газу. 10 kilo тона sakın. Лайна. Вот. Не стал бихера медуза. Ево, убиец на медузи. Убиец на медузи! Бихера медуза, Направо и по майката, нали? Глави има и 14 И четирите глави и по майката, нали? Аз съм се торопи, ще донеш, карам 5 пъти по лая. Аз така, обясни му да знае за какво става въпрос, си ми че съм вчера, а? Виж, катеричето... Старището е от нашите хора, метал. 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 Ето е зелена. Зелено. Нашия там китаристчето. После там караванката. Виж бутилката вътре водата. Не сме ние. Там да кажа, не сме ние. Там се вижда главичката на бутилката, така е хубава. Не сме ние, макар че пием същата бира, защото съм Е, гатар. там има още бутилка за Мартана. Там, това са тия тук китаристчетата. Това са китаристчетата. Обясни му. MC китаристчетата. Или бапса за Мартал водата. Бобси. 10 тона на година се изкарва в риба. Те ще ми замърсяват водата. Ние си гледаме. MC китаристчетата ще взема MC барабаничетата. Така, обясним. Къде го обясняваме? Бах си зиблицата. Така.